Уважаеми дами и господа, започваме за тръбите, трите папки. Какво означава анализ и статистика? Накратко КЗП. КЗП като собственици на плик, вътре е сметката, дадена услуга, за собственост с лична карта, каса бележка за платеност, всичко нормално. 3. Късмета е ваш. Но когато имате проблем и то целта е алчността на бившите на МВР, бившите на 112 и понякога не могат да се разгледат с 112 МВР, Министерството на отбраната бившите и никакви, както и настоящите, било доста неудобно за малък среден голям бизнес, докъде сте стигнали от интернет. Спрямо, че Антонян, софтуерна програма нямате право да пипате, ФБР, Румъния, както и Държавна агенция безопасност движение по пътищата, защото малко ми е удобно за колегата, аз съм колегата, но пък и съм и шефче, пък ми е удобно пък за компи с продължението предварително за уши, нос, гърло. Имаше една тръба за въздуха долу. После за личната карта за вещината спрямо IT сектора, софтуерна програма било доста неудобно. Колко закона сте нарушили? Колко закона сте нарушили за тръбата долу за климатика, дали е чисто? Дали е чисто по принцип за климатика долу тръбата? Не е бухалката за боя, за мнението, частен сектор, много хубава тема. А такса сграда стопанисване спрямо етажна собственост за бухалката, наречено тръбата за климатика, за разговори с лична карта, смарт устройство, спрямо много замърсено, много мръсно. Да чекам на дърво, но то мъртво. Майката, една, две, три. Ма те 3 дървета били. Въпросът ми е спрямо какво било неудобно, дали имат някакъв проблем с кротен комплекс и спрямо личното мнение някои медии и дали е така, дали не е така. Аз не им взимам наследство на медиите. Но дали нова телевизия BTV, освен думата лудия за лечение, ние го знаем това нещо. Антонян, шефа ми е софтуерна програма, най-вероятно за безследно изчезнали лицеви разпознаване къде? В Белгия, естествено. Вие знаете ли, че новата функция понякога е да имате клипове, да си показвате как изглеждате за акаунти за собственост, но не БНТ, с 112 дали е така, дали не е така. Да взимате с кол-център, там профукане на времето, статистика, анализи. С останалите чужденци си било неудобно на BTV, нова телевизия, и On Air, и без TV. Добро жакава акаунти да крадете част от това, било неудобно за скатели за верно, не? Аз се отричам, аз не им взимам тях акаунти. Нали така с 112 посока, 112 посока някакви акаунти. Дали е вярно? Не е вярно. Как да е вярно? Обаче в малък среден голям бизнес, какво било неудобно за електромерите, за метро в Румъния, стигнете с БДЖ. За станцията долу, бе. Станцията, коя станция? Долу на метростанцията, къде? Тук няма на Южния парк, но въпросът е кога кабините охранителните целят, не целят с електромера спрямо радиостанция, спрямо частен сектор, дали е вярно, дали не е вярно? А диджеите има ли нещо? Моя слушал, аз ги избивам всички вътре в моите канали. Сега има някаква частна музика, но то позволявам частно в нашите медии. Въпросът ми е, аз по договор така му учил учителката от КЗП, убива и всички, които се бъркат, не е стандартно. Обаче се наложи да убивам и чуждото, че не мога да защитя своите. И това ви кажа, да. Въпросът кой е брата? Техника от 6 България за наследство, бе. Там с мнението. Било неудобно. Кой е другия брат ли вътре в кол-центъра за майтапа, там за думите и приказки посока 112 посока думите. Дали е верно, дали не е верно, плюс една. Джипс курва да е по-лесно в 6 България, точно така. Бибит, точно като имам местно състояние, не съм чули. И МТО. То Декемвър ли беше МТО, бе? Не, и ЕТЛ, не Теленор бяха. Авиаком, Декемвър как е, кой първи там, кой първи ще е цален. Било неудобно. Знаете ли, че съм през цялото време ми смешно в офиса на ФБР в Румъния? Аз мога го позволя това нещо, за да изказват. Така, колегата, аз не познавам лично колегата от ФБР в Румъния. То малко неудобно, но тя значка за думите функционира за образованието, че е нормално.
Моето лечение е ушино с горлифтни вази, череп, тяло, наобратно също, девятка купа. Винаги трябва да сме двама, но това е софтуерна програма. 84-94, колко станах? 16, после 6%. Като се взиме 0,20 лет, това е моето наследство. Та въпросът ми, вие финансови доходи ли следите за чуерката? Много хубава тема. Верно, че има данни, обаче аз съм милионер, ще отвиена от Австрия от активните борци. А от НДС социално... Ако бях от БСП, ще аз кажа честно. От НДС съм социалист, обаче съм БСП, обаче съм социалист от СДС, защото да не са караме. Относно ДПС съм социалист, защото пък да не са караме за Windows, обаче било неудобно те, старите консумолки, как са от Балчик и Добри за Натура 2000, било неудобно СРС как е. А Етел, имате ли някакъв проблем с Етел сега? Сигурно зеленото човече, много са скъпи сливите. Не знаете, сливите, СРС тече, мите, катнявате, майка и баща е така. Сливите е така. С човек от 90 години с линка, она малко трудно с радиото и телевизора. Така, не, и на мен ми е неудобно, да. Вие знаете ли какво е техника, пък той да е собственик, а другия е техник да майго, пак една тя джипси кура, пак аз съм един свидетеля за чужда сметка. Много хубава тема, да. Много харесвам и колегите да тренират как се прави катастрофа, не катастрофа, но пак аз станах свидетел за звукова вълна посока стълб. Много пъти повтарям, неудобно. Ма моята тарантула, холандската от Албена, съм много силен по принцип и трудно може да ме спипате по принцип, защото винаги целеправилно, но за наследника от 112 има ФБР, и не е майтап детски. Нали така, за наследника от Австрия, Виена, през Румъния и централата на ФБР, то е направено по един начин, където компи как е предварително с аптеката, компи предварително с аптеката. Та аз вече атакувам короте, госпожа Цветлина Бориславова, Пампорово и Борове, що ли си плаща сметката от Виена от Австрия, ако ще научи го неудобно за Банско? И Сети Константин и Елена и мултигруп Сети Константин и Елена, що ли си плащат пицата и банците от Луп на 05? Защото било неудобно от българското правосъдие, австрийското, американското, белгийското, евразийското, руското. Сам прав, че дължат пари. Че много лъгали в Добрич София. С останалите кои? Не, за дилъра на времето хванах системата, няма смисъл за делите. Но от правосъдието, вярно е това нещо. Аз съм масови свидетели сме, цялата история е платен адвокат. Ако има проблем, сменя се автоматично и прокурор, за да се получите това, което има. Разбирате ли? Да ето убивате за наследство бавно, последните години било доста неудобно, да.